И така, трусовете в Движението за права и свободи. Мустафа Карадая подаде оставка като председател на партията. До февруари ще бъде избран друг. До тогава обаче Ахмед Доган е информацията, която се тиражира, ще поеме функциите на активен председател, политически лидер на Движението за права и свободи. Днес пък дойде информацията, официално потвърдена, че Делян Пеевски става председател на парламентарната група на ДПС. За всичко това сега ще си говорим с Мехмед Юмер, който е колега журналист, международен анализатор. Ще ви попитам, господин Юмер, и за реакциите, които очаквате. Навярно все още няма, но ще има в съседката ни Турция. Но първо, какво виждате вие в тази динамика на събитията, не само в парламента, но конкретно и в Движението за права и свободи? Здравейте, благодаря за поканата. Този етап, разбира се, ми е много трудно да анализирам в детайли, по-скоро така съдейки по външните белези и въобще от позицията на човек, който може да гледа на процесите в ДПС и през очите на електората, който гласува, въпреки че тук да отбележа, аз не съм член, нито фен на партията, да кажа така. Вижте сега, още от самото възникване на ДПС се откроява един съществен въпрос, това е лидерство. Ако за създателите на ДПС решението доктор Ахмед Доган да бъде избран за лидер на партията е така решил до голяма степен на къде ще се движи партията, то в течение на годините кризата на лидерството в ДПС се открои. Тъй като господин Доган още в самото начало налага една на времето си, даже бихме могли да кажем, модерна линия на политика. Ключовият момент в тази линия на водене на политика тогава е баланс. Тук това искам да откроя. Баланс между интересите на електората, който гласува за движението, и многополюсните баланси, както във вътрешната политика, така и във външната политика. Тук бих искала да ви попитам, сбърка ли някъде Мустафа Карадая, според очакванията на почетния председател Ахмед Доган, за лидерство, лидиране на партията, или се появи господин Пеевски, който стана изключително активен, включително и съпредседател на парламентарната група стана, а от днес официално вече и единствен председател на парламентарната група на ДПС. И това е знак, че той вероятно ще бъде лицето, което ще оглави партията в февруари, когато има конференция. Сега, дали ще оглави или не, рано да се каже. Знак ли е това обаче? Тук не мога да съм сигурен и да дам категоричен отговор. Разбира се, в ДПС сигналите и знаците и посланията имат смисъл. Обаче на вашия въпрос от самото начало усещането, поне от страни погледнато, господин Карадая остана с въпросителна дали успя да запълни и затвърди самото очакване за лидер. Разбира се, тогава в ДПС имаше някакви такива процеси, които може би доведоха господин Карадая до лидерския пост. Но от тук нататък те първа ще се анализира неговото водене на политика. Как и какво е довело всъщност до и ранната му оставка, дали има напрежение или не, както се говори. А сега за ролята на господин Пеевски. Разбира се, господин Карадая никога не е така поставил дистанция между него и себе си. Знаете, дори когато той не беше толкова активен в политиката. Господин Карадая в своите срещи с избирателите изтъкваше, че са приятели, че господин Пеевски въобще не може да бъде така изолиран или
маргинализиран. От тази гледна точка не е било чак толкова. Сега, разбира се, това в публичното пространство, моето мнение може и да не съвпада с самото виждане за ДПС, защото да, голямо така дълго отсъствие на господин Пеевски се открояваше, но пак повтарям, господин Карадайн винаги е демонстрирал своите така, как да кажа, чисто партийни контакти, отношения, близост с господин Пеевски. Така се, може би, се стекоха обстоятелствата. Не знам точно. И още нещо, така както започнах и разговора с въпрос, който искам да засегнем на финала. Какви ще бъдат реакциите в Турция? Ще има ли такива реакции? Очаквате ли такива реакции? Едва ли ще има такива видими, според мен, реакции, тъй като да, има, може би, основание да ги очакваме, в смисъл такъв, че през 2021, когато господин Карадай беше издигнат за кандидат президент, номиниран за такъв, от южната ни съседка му дойде доста силен вятър в платната и около 100 000 гласа. Така че това ни дава основания и да анализираме така процесите в ДПС в тази посока, може би. Но мисля, че след като турският президент Реджеп Тайип Ердоган направи едно обращение в край на 2020 като цяло към движението, и това беше послание не точно конкретно. Припомнете го, към какво лидера, послание беше това? Накратко го кажете. Нали, си спомняме, че имаше така едно сдобряване, може би, защото по-рано такива процеси, като появата на политическа партия ДОСТ и така нататък, бяха влошили отношенията между Анкара и движението. Спомняме си този момент, и, да? Да. И след това турският президент изпрати едно видео обращение към конференцията на Движението за права и свободи през 2020 декември месец, което се разчете като позитивен знак за помирение, най-общо казано. Добре. И оттам нататък се върнаха такива отношения, които, знаете, много пъти господин Карадайн се срещаше преди избори с така висши политици в южната ни съседка. Благодаря ви, господин Юмер. Тепърво ще видим дали ще има реакции в Турция. Реакции обаче със сигурност има у нас, в нашата страна, в парламента. Още рано тази сутрин депутати